За себе си следващия ни гост казва, казвам се Георги, обикновен раздавач на надежда. За неговите пациенти обаче той е свръхчовека, сбъднал най-голямата им мечта. Тази да бъдат родители. За вярата, медицината и надеждата. Часове преди Рождество, гост на предаването е доктор Георги Стаменов. Здравейте. Много ви благодаря за здравейте. Здравейте на зрителите на Нова. Много благодаря за това интро. Изобщо не съм свръхчовек. Аз съм толкова обикновен човек, че не считам с нищо по-различен от всички останали, по-различен от хората, които лекувам, по-различен от хората, с които работя. Знаете ли, ще отговоря на това, което казахте, с една моя лична история. Преди точно 10 години, когато беше открита вашата болница, като млад репортер ме изпратиха да отразявам това откриване. И може би това е едно от най-запомнящите се така репортерски събития в моя живот, защото видях жени, които разказват своите лични истории за успех след 10, след 15 години опити да има дете. Така че вие се наричате както искате, но аз смятам, че заслужавате това определение, поне ако съди по вашите пациентки. Но кажете, как доктор Стаменов разбира думата чудо в дни, в които говорим за чудеса? Ами чудото и мъката, не зная дали имаме толкова време да ви разказвам, защото чудото и мъката в нашата работа, не говоря само конкретно за себе си, а като екип, като болница, са ежедневие. Абсолютно ежедневие. Веднага ще ви кажа, вчера се родиха едни близнаци, нормално и то индуцирани, които нормално раждане. Едното, второто бебе беше завъртяно вътре в корема на майката главично, за да се родят. И това само по себе си е чудо, защото всички говорят, че се правили само цезарови сечения. Но след това, примерно, има жена, която иска да роди нормално и 12 часа я мъчиме и не се получава. В крайна сметка отива на цезарово сечение. И мъката и чудото са заедно. Примерно, ще ви кажа, ние правим операция на жена, която е с начален карцином на шийката. Махаме само шийката и запазваме матката, но 2 часа по-късно трябва да се видим с друга моя пациентка и добра приятелка, която трябва да й кажа, че цялата матка трябва да махне, защото има карцином на шийката, а ние се бориме с нея за бебе. При нас момичета, които са с рак на гърдата и с рак на ларинкса, които всички им бях казали, че по време на бременността открити тези карциноми трябва да прекъснат бременността. Те родиха и нормално, и не само това, ами и карциномите им се повлияват по-добре. И в същото време ти трябва да отидеш и да говориш с фаталната медицина и да ти кажа, че една бременност, която се бори от толкова време, 3 или 4 години и в крайна сметка постигната, трябва да бъде прекъсната, защото генетиката е открила малформация. Ражда се бебе, което няма да има никога вече рак, благодарение на нашата работа, и в същото време се прекъсва друго, което толкова си се радва, че трябва да живее. Така че чудото и мъката са едно и също. Те са един същи човек в нашата работа. Видели сте много радост и много тъга от това, което чувам. Плачете ли вие? По-редовно, да. За хубавото или за лошото? В нашата работа триумфа е 3 секунди. Той учи младите си лекари, че триумфа е не за предогледалото, а да ти покаже посоката, да ти яде криле, да полетиш по-натам, че си на прав път. Лошото, мъката е от един случай, в който по някой път не спиш цели нощи. Преживяваш го. Понеже тръгнахме на истории, още една история за чудо. Едно момиче, което дойде и каза, искам да ме оперирате. Понеже беше много труден случай, на демонстративни операции на най-добрия хирург в света беше в нашата болница. И той се отказа. Отказа се, посредата каза, до тук е опасна там. Но тя дойде и каза, бе, ние искам да се оперираме. Да ме оперираш, вярвам във вас. Естествено, ние поехме с доктора Танасова риска, направихме го. Настъпиха осложнения, които благодарение на великолепната работа на анестезиолози и на реаниматори успяхме да я върнем, и всичко мина благополучно, но това бяха месеци наред работа. Месеци наред мък. Така че триумфа е само
един ден, до на другия ден, на следващия или дори един час. След това мъката е малко по-продължително нещо. Колко силен трябва да обаче човек, за да може да сложи всичко това на своите плещи? Защото знам, че при вас идват случаи, които често можем да определим като безнадежни. Вие казвате, че обичате пациентите си. Ако страдате с тях постоянно, какво означава това за вас? Аз лично изповядвам идеята, че медицина не може да се работи без съпричастност. Зная, че е трудно, зная, че е натоварващо, но зная, че по някой път човек просто стиска устата в устата си, с душата си и трябва да намериш сили да погледнеш човека. Но така както... Но в точно тия моменти се ражда надеждата. Нали, Рождество да кажа, че в най-трудните моменти се ражда надеждата. Вие губите ли някога надежда? Не. Никога? Аз никога не губя надежда. По някой път пациентите губят надежда. Аз съм вярващ човек, вярвам в това, но много вярвам в нашата професия и в ангелите. И мисля, че на лекаря това му е професията, освен да лекува и да не дава на ангелите да отлетят. Колко е най-дългата битка, която сте водили за дете? Успешна? Години продължава по някой път. Много, много години. И най-важното е в един момент, когато отново не е станало, да застанеш с човека, да му кажеш, че ще продължите и че имаш идеи как да го направиш, но и в същото време да убедиш себе си, че ти можеш да го направиш. Това е трудно, защото то трябва да мине за няколко минути. На вас кой ви помага обаче в това? Кой ви вдига в такива моменти? Любовта към хората. Аз не мога да работя, ако изпитвам непривязан към някой случай. Има ли много деца, момченца, които са кръстени Георги? Сигурно. Обаче тук, вижте, това не е защото е доктор Стаменов, а просто защото доктор Стаменов е помогнал тези хора да бъдат щастливи. Това е така скромния пръч. Не, аз не гледам на себе си като на нещо, което може би без мене ще се случват нещата. Поддържате ли връзка с вашите пациенти, тези, които са успяли да се здобият с дете след дълго чакане или след по-кратко? Имате ли време за това? О, да. Щастлив съм да го има тази връзка. Даже правим един курбан на Свети Мина. Каня ви да дойдете, но не като телевизия. Елате като хора, без камери, без нищо, за да видите и да усетите атмосферата на това нещо. Ако трябва да опишете в едно изречение, какво изживявате там? Смисъл? Това мога да кажа. Аз изживявам смисъл там. Аз разбирам, че всичките тези безсънни нощи, това не е човек да се въздига или да се чувства велик. Не, аз не се чувствам така. Аз виждам, че ние от екипа, като се започне от лекарите, през биолозите, през анестезиолозите, през дори санитарите или всичко стано, през това време, когато ги видиш тия хора, ние сме живяли със смисъл. Когато знаем, че битката, която вие водите понякога за един живот, трае години, 10 години, че и повече, как приемате времената, в които живеем, когато човешкият живот като че ли е загубил своята стойност? Аз мисля, че няма нищо по-важно от живота. Мисля, че изобщо като живот и лично моето виждане е, че живота ще намери начин, винаги намира начин. Живота ще продължи, независимо от това кой какво иска, но нека да кажем на всички, които отнемат човешки животи, е, че не можеш да отнемаш нещо, което не можеш да повториш или което не можеш да обясниш какво е. Но да има кой да ви чуе. Кажете в часовете преди бъдни вечер, преди Коледа, колко уморен сте? Добрите лекари са винаги уморени, аз съм го казвал.
това може, по това може да ги познаете. Ще си почините ли сега по празниците? Надявам се. Имам толкова нови идеи в главата си. Надявам се да създам и нов епизод на подкаста, защото това е разговор с хората и аз вярвам в това, за да се обясни на език смислените неща, а не да се говорят небивалици. Научната ни работа ще продължи, защото ние се научихме да работим, да говорим с клетките и с организма, а това е нов етап в медицината изобщо. И да, и най-вече ще гледаме в очите хората. Как ще посрещнете Рождество? Ами с семейството си, с брат ми ще се събереме на една маса, която се състои май само по Коледа, но за сметка на това всички ще можем да бъдем за кратко заедно за една вечер и се радвам от това. Три момичета, котарак и заек. Намирате ли вие време за тази голяма къща? И куче забравяме да и кажем. И куче. Нека да го добавим, да ни прости. Ами, както и в професията, в болницата, така и в къщи, има едно основно правило. Това е да има любов и да са щастливи. Двете неща върват заедно. Съвсем наскоро една моя приятелка ме попита кое е по-важно, щастието или любовта. И аз си казах, че малко съм си променил мнението, защото двете неща вървят заключени заедно. Няма щастлив човек, който да не експресира любов и няма човек, който обича да не е щастлив. Много ви благодаря за този разговор. Радвам се, че точно в този ден, точно вие намерихте време за нашето предаване. Всичко до